Ето и 2023 година се изтърколи неусетно. То не беше ребрандинг, не беше разрастване, не беше чудо. Чудо ала мебели Виденов, от най-хубавите. Все пак поназнайваме нещо от чудеса. Та нали повече от 30 години заедно правим мечтания дом достъпен за всеки. Тази година беше толкова успешна за нас, че само като си помисля за нея и ми иде да тропна едно хорце. Нека обаче си припомним сега какво се случи, че то никак не е малко, пък хорото за финал. Тази година с ръка на сърцето можем да заявим: мебели Виденов на 3 морета. Пораснахме много. Вече сме в Гърция, Румъния, Северна Македония, Албания и Унгария. Облякохме си новите одежди с новото име за чужбина – Велея Хоум. И запретнахме ръкави, за да правим живота на хората и извън България по-уютен. Шегата на страна. Нашите общи успехи не са случайни. Те се раждат от нашия споделен стремеж към развитие. Растем не само като личности, но и като бройка. Започнахме като семейен бизнес, а днес вече сме над 1600 души и 46 обекта в страната. Така се раждат успехите. А очевидно и бебетата, защото само тази година са цели 75. А проговорихме и нови езици – албански и унгарски, с които вече говорим цели 9. Направо сме си полиглоти. Понеже именно хората са нашето най-голямо богатство, работим в супер комфортна и уютна среда, която постоянно подобряваме. Не случайно стартирахме и проекта Team Masters, както и програма Нашите партньори. Погрижихме се и за забавлението с различни тематични дни, в които си похапнахме понички, сладоледи и пихме коктейли. Безалкохолни, да не си помислите нещо. През 2023 показахме също, че сме отговорна компания. Отговорни сме към хората, към средата и природата. Инвестираме в младежта и в обществото. Затова за първия учебен ден всички наши първолаци получиха подарък, както си му е редът. Успешно приключихме и стажанската си програма. Смисъл за природата и бъдещето изградихме наша фотоволтаична централа. Така, в условия на постоянно променяща се среда и предизвикателства, ние запазваме стабилност и устойчивост. Падаш си по статистика? Ето го растежът ни в числа. Реновирахме цели 18 магазина и открихме един чисто нов в Севлиево. Превърнахме една изоставена сграда в Ямбол в модерен мебелен завод и релокирахме 5 магазина. Вече доставяме над 90 000 продукта месечно. Ей така показваме какво можем, когато обединим усилия. Нашите бусове пък изминават общо 10 пъти разстоянието до Луната и обратно всяка година. Все още не доставяме до Луната обаче, не за друго, но няма нужната инфраструктура. А и още помним историята с изгубения бус в Родопите. Взехме куп отличия и номинации от различни национални и международни фестивали. С други думи, ние си знаем колко сме готини, но и журитата по конкурси го забелязват. А с нашите методи за събиране на обратна връзка и клиентите ни го казват директно. Но и ние много се стараем. Дори ако някъде нещо сбъркаме, което рядко се случва, поправяме грешката и се извиняваме на клиента с бутилка хубаво вино. Изобщо, грижата за клиента е наш приоритет. И за целта работим като добре смазана панта на гардероб. От нашите, естествено. Без никакво скърцане. Изобщо, можем да се хвалим до безкрай с нашите успехи през изминалата година. Истината е, че сме супер доволни от постигнатото. Мечтаем смело за бъдещето и не забравяме колко сме готини. Затова предлагам да се хванем всички за ръце и да тропнем едно хубаво хоро, както обещах. Горе чашите и да си кажем на здраве за успешната 2023 и още по-успешна 2024 година. Весели празници!